Здравейте, приятели! Днес играем Goodcraft Football Studio. Нали? Да. Къде е входът? По-надолу. Надолу ли? Надолу? Какво е това? Това е входът. Клиентите още не е завършено. Да го закрием. Да стане и клиентите ще има врата, влизат и се наредят. И с този отбор. Дадох вратата за тука. Къде им трябва да има врата? Ето. Как се ви дава аз. Чуди как да мина. Така. Нещо, някакви други специални штрихи ще слагаме ли на футбола? Не знам. Спомняш ли си, когато започнахме да го строим това грозно изкуство, после като почнахме и го строяхме, колко красиво стана. Да. Добре, чисто. Той с един удар. Ще побия малко. Кокошки. Чакай малко. Къде? This night and make sharp brilliant. Хора, protection. Каската ми е най-добрата. Така. Чакай. Що съм с този скин? Не бях ли за скинът на хакер? Не знам. Бях с скинът на хакер. Добри вещици. Какво ми даде? Тази, янки. Пак ли драконите викат? Да. Убий този паяк. Отиди да играеш в футбол. Гледай да иска. Ще ти кажа, че да искаш. То пък умря. Сега се роди и сега умря. Така. Отивам да пия малко. Малко конче! Сладко е. Ще го нахраня. Къде ябълка? Ябълка. Аметко, къде ти ябълка? Тук ябълка, бързо търси ябълка. Ето тук тя пребяха. Ето. Къде е кон? Ето го. Той ме следва. Ела. Ела да се Карай го в тунелчето. Ела. Измори се. Не се изпори. Ядоса се. Опа. Ела. Дай му да папа се. Чакай, искам да дойде горе. Защо си заби това горе? Конче. Дай му вече. Ела е тук до земята. Да нахраня. Като нормално конче. Айде.
То не ми дава. Натиснай. Така ще го ударя. Да. Да. Задържи. Йо. Направих го голям. Хора! Видяхте ли как го направих? Голямичък.